Здравейте, скъпи приятели! Днес ще разберем в рамките на 30 секунди най-важното за Zhiyun M40 LED биколорно осветление. Да, проверих, каза се Zhiyun. Осветлението е 40 ватово, работи се доста лесно с него. Имате два бутона. С единия бутон включвате и съответно променяте интензивността. С другия бутон променяте цветната температура. Жълтото, сега отиваме повече в синьото. Не е много тежко, така че мисля, че лесно може да го закачите на своята камера и да го използвате, ако ви се наложи да ходите и да снимате. Иначе през повечето време осветлението се използва между 35 и 40% интензивност. Ако използвате осветлението на повече от 50% продължително време, вентилаторът се включва и има шанс да ви влезе в аудиото.